Няма избори, на които да не съм гласувала до сега. За съжаление, трябваха ми около 20 години, може и повече, за да разбера за кой наистина трябва да гласувам. И вярвам, че днес направих най-правилния си избор. Избрах да гласувам за себе си. За болния си кръст, за надраните ръце и крака, за изтощеното си тяло и за още по-изтощеното си съзнание, което страда най-вече заради човешкия егоизъм, алчност, ненаситност и малоценност. От всякъде ме приканват да гласувам, за да не отида гласа ми изян. Защото, видиш ли, вместо мене ще ли да гласуват някакви роми. Чакайте, роми, защото да съм европолиткоректна, нали? Не, че не съм свързападнало циганче, ама така. Чогарки, плеймейтки или някакви престъпници с заложни къщи ще ли гласуват вместо мене. Наркоманите, на тех им е сено. Те имат други приоритети, за които, слава на Бога, господа управляващите ни се грижат за тях. Да, що? Кой мислите, че одобрява разпространяването на наркотици в България? Съжалявам, че ви разочаровам, ама това не сме нито аз, нито Филанки Шията. Агитиращите ме за гласуване, там приятеле, познати кандидате, моля ви се, фанете и се стегнете. Сериозно ли си мислите, че имаме избор? Сериозно ли си мислите, че нещо зависи от нас? От мене? То е също като да ми кажете, че видиш ли, Цветия, ти сега имаш избор да пътуваш навсекъде по света. Да бе, аз този избор де юре го имам. Ама де-факто, некак си не ми остават излишни пари за билет до Камбоджа, бе, мама стара. Толкова, това ли да ми е избора, бе, човек? Хикс, Y и трета неизвестна, тате баница. Верно е, че от нас зависи да спрем да сме мишки. Обаче това не става с гласуване. От нас зависи да им покажем, че можем без тях. От нас зависи да им покажем, че ако не сме ние, те нито ще имат нещо, нито те ще са нещо. Аз не мога да разбера как не разбрахте, че цялата система я издържаме ние. Т.е. цялата система съществува благодарение на обикновения човек. Ако не обикновеният човек, като мене, като тебе, като той и оня, няма да има система, бе. Но за да няма система, мили хора, ще ви се наложи да влезете в моята реалност. А моята реалност е прекрасна. За всеки има всичко, което желае. В моята реалност няма престъпление, няма прокуратура, няма държавни служители, няма полиция, няма потънали средства, няма дупки по магистралите, няма войни и кръвопролития, животни не страдат. И като цяло няма нещо, което да ви привнася некомфорт. И сега съм готова да ме засипете. Ма как? То не има такъв случай, това не може да стане, като се съберат повече от 1000 души на едно место, няма как. Ще ми кажете, че съм куковица, ще ми кажете, че съм луда. Ами аз ще ви кажа напротив. Тази реалност я има. Но тази е моята реалност, прекрасната реалност, един прекрасен свят. Знаете ли какво изискват? Изискват истински избор. Не на няколко месеца избор. Не на няколко години. Изборът, който ще трябва да правите, за да влезете в тази реалност, е ежеминутен. Как така ще кажете вие? Ми е така. Защото
преди да направите един избор, ще ви трябва не повече от минута да го обмислите този съзнателен избор. И за да го направите, и за да е най-правилният, вие трябва да сте добри и да действате водени единствено от любовта. Сега ще ви се наложи малко да се смирите, да бъдете малко по-любящи, да поразсъждавате или поне чат-пат да помислите и евентуално да се поставите в обувките на човека срещу вас. Но това е истинския избор. Той е вашия избор днеска и пред няколко месеца, и преди още по-няколко месеца, и миналата година, и няколкото пъти миналата година. Така наречения ви демократичен избор. При пряката демокрация, която, ако малко се позамислите, изобщо не е толкова пряка, е чисто робство. Кой бе да хода да избирам? Арменския поп, дето ни показва прекрасна снимка на криптата на църквата Света София ли? Абе, сине майчин. Абе, ти знаеш ли от кога това мазе е затворено? И не мога да вкарвам туристи там. Ти знаеш ли от кога Света Петка е затворена за посещения, бе? А хората искат да я видят. И си заслужава защо да я видят и отвътре. Абе, арменско недоразумение е такова. Ти за кога за последно влиза в обикновен ден свети Кирил и Методий да видиш колко неподдържан, неосветен е този храм и какви хора работят в него. Абе, ти дето не слизаш от сигурно електрическото си недоразумение, дето замърсява повече от плюс моите коли, плюс печката ми на дърва, плюс месото, дето гледат кучетата ми. Абе, ти колко пъти се разходи из центъра на София, без да трябва да си гледаш краката, да се не спънеш, да не те опръска почка или да не се потрошиш. А той сигурно и затова Самуил сте го турнали да е с наведена глава. Да гледа някой турист да се не съпне и да се потроши. Абе, да ти обясня ли ти колко нещастна пионка си? Знаеш кое обаче ми е най-интересно? Не е здраво. Това, че си се продал си се. Ама интересно ми е за колко аджеба се продаде. Колко, бе, брат, не ти стигна тази заплата? Ама нищо не е. Колкото повече пари, толкова повече разходи. Знаем и ние тия неща. И ние сме пушили цигари Кент и сме яли бомбонки тик-так. Или да гласувам за уния наглеци, дето са в моя вход, там имат офис, дето сигурно им струват 10 лева на месец. Дето даже не се съобразяват как паркират на обществен паркинг. Ами само вижте снимките. Оня ден му викам на един брат, спря си на место за 3 коли. Той вика само за секунда. Добре, бе, секунда. И изведах Лъчезар. Разходихме се. Качих се догоре. Едно, друго, трето, пето. 50 минути по-късно колата пак беше там. Кюстендилски Кълн. Съжалявам, ама това е положението. А снимките сигурно върват разбъркано, ама ще ме прощавате. Обаче не време сега се занимавам да ги правя. За тех ли да гласувам? Ма за тех има кой да гласува. Да ви кажа ли как циганите с лъскавите коли за по стотици хиляди левове идват там и се разнасят едни пачки, едни работи, едни чудеса? Айде, моля ти се. Да, това е положението. Не съм понаправила снимките да върват с текста, защото времето ми е ценно. Ценно ми е, защото към момента имам само сегашното си преживяване на тази прекрасна планета, в тази прекрасна реалност, по която, както вече споменах, работя да я направя още по-прекрасна. И да, ценно ми е
защото няма кмет, съветник, министър, министър-председател, президент или кой да било друг власт имаш, да дойде да ми помогне или да се погрижи за непосредствената ми реалност. Няма кой бе. Само на себе си разчитам, за да постигна мечтата си. А моята мечта не е много голема. Не са яхти, не са Малдиви, не са коктейлчета, не са злато, не са власт. Моята реалност е 2 декара и 300 плюс 46 квадрата. Спокойствие, здраве и любов. Моята мечта е това, което виждате на другите снимки. Това е минало през ръцете ми, а това, което остава да бъде свършено, пак чака мене. И чат пат на някой приятел, познат, комшия или друг близък непознат, дето ми удрят по едно рамо. Като им скепне, като имат време, когато искат си оправят егото едно друго. Иначе, покрай мене, много хора, дето ме обичат. Леле, направо, даже представа си нямате. Направо толкова много ме обичат. То са и днеска, и нощеска, едни съобщения, едни работи, едни сърца, едни обаждания, едни СМС. Боже, много ме обичат. Да бе, ама тя любовта не е само в СМС-ите и в думите. Простете ми, мили обичащи ме, всъщност, но единствено и само животните са способни на любов. Затова и аз работя над себе си, за да мога да придобия характер на истинско куче. И простете ми, че се опитвам да се оправям сама. Не, че нямам нужда от помощ. Не, че не искам помощ. Обаче за моите 44 години едно научих. Единственият мъж, който безрезервно и безкористно ще помогне на една жена, това е баща й. Другото е или за секс, или за задоволяване на него, или за двете. Те затова хората са казали, че безплатен обяд не е. Обаче аз ще ви кажа. Безплатен обяд има. И то безплатен обяд е с тате. Толкова. А на господа управляващите, кметове, съветници, едни други, трети, пети, там министри, това, мога да разчитам единствено да довлачат всъщност едно чудовище булдозер, което да направи път за камионите, които свалят изсечената гора от махалата. Не ми дадаха повече обяснение. Младежа с зелената жилетка. Ама за какво да прави то камион от снимките? То не е камион, то е булдозер. За какво да прави път нагоре? На господа, кметовете и управляващите мога да разчитам, след като изкат гората отгоре на бейра, мога да разчитам за едно хубаво свлачище от вода, дръвие и кал. Пръст. Както тези, които се случиха през последните няколко години. Защото от 15-те камиона, които минаха покрай двора ми, развалиха естествената ми стена и са на път да бутнат външния ми кенеф, за което искам да ви помоля, моля, спрете те камиони и то булдозер. Защото още като минат 2 пъти, 3 пъти и няма да има къде да извършвам физиологичните си нужди. Ще ме докарате до там, че да трябва да използвам кофа и след това да трябва да я изхвърлям пред общината в Костинброд, Дръмша или не знам къде. Или пред Министерство на земеделието. Там или на регионалното развитие. Моля ви се, не дейте така. Аз съм възпитан човек и смислен човек. Значи най-малко възпитанието не ми го позволява. Не ме карайте да правя глупости.
На власт имащите мога да разчитам и за други неща. Мога да разчитам да подписват едни документи, до които аз да нямам достъп. Защото не знам дали знаете, ама мимоходом ГЕРБ са внесли едни поправки в закона за обществената информация, които гласят, че ли трябва да имаш правно основание за достъп до тази информация. Не или, а трябва да имаш правно основание и освен това уседналост. Тоест аз не мога да искам, както съм със софийско жителство, не мога да изисквам обществена информация от община Костинброд. Сорка. Затова мога да разчитаме на господа управляващите и особено на ГЕРБ. Благодариме ГЕРБ да сте живи и здрави. На господа управляващите мога да разчитам да поддържат ромския си електорат. Мога да разчитам за това те да гледат единствено и само собствения си интерес и да гласуват угодни тех закони. Само се чуда, така, едно не ми дава мира на кой да се възхищавам повече. На търпението на българските овци или на наглостта на управляващите българското стадо. Айде сега да ми помогнете. Ей, мишки, да бе да. Към всички български мъже се обръщам. Къде сте, бе? Защото аз знам къде сте. На маса, пред телевизорите, с ракийка или сварена от дома нелегално. Или с уискенце и мезенце, купени на примоци от някоя веришка. Те предлага само бокуци, които не могат да бъдат продадени в някоя друга бела държава. Мишки, на времето дяновците и прадедите ви са давали и времето, и здравето, и живота си, за да може сега вие да седите и да скланяте глава като Самуилчо горе в центъра на София. И да седите и си гледате големите телевизорчета и да си цъкате безумните приложения там и социални платформи и да не казвам какви майни. Затова ли, бе, вашите прадеди умираха, бе? Затова ли вашите прадеди не прекарваха време с семействата си и не обръщаха внимание на земята си? Вие какво правите сега? Вие даже не съществувате. Вие просто преживявате ден за ден. Кой криво, кой ляво. И ви пръскат прах в очите с разни лъскави джаджи, джунджури, дето, освен да ви правят по-немислещи, друго не правят. Участвате в една толкова тъпа и безсмислена надпревара, че даже не осъзнавате колко жалки сте. Така ли се отплащате на предците си? Какво друго може да направите? Аз ли бе да направя преврата ме? Аз имам идея как да процедирам, като взема властта. Ама първо не имам пари за такова нещо. Защото за преврат си трет пари. Не за оръжие. Не. Трет ми пари, за да потя на едни човечета с зелени дрежки и средства да ми помогнат да взема властта. И аз ли бе това да го направя? Ще го направя. Не, ще се амбицирам. След 5-10 години ще стане работата. Обаче що да го правя? Защото не имаме мъже. Защото българските мъже са малопишковци. Как да разчиташ на българските мъже? Те са силни само на маса. Те им дай да се бият на маса пред телевизорите. О, и във Фейсбук. За това, деца,
Днес избрах себе си. Избрах възпитанието си, избрах морала си, избрах вярванията си и принципите си. Може да не е много, ама аз толкова имам. Пари и рекия немам. Съжалявам. Добре сте ми дошли. Пожелавам ви днеска и вие да гласувате за това, което сърцето ви каже. По скриптум. Извинявам се, обаче съм леко така увирусовена и уж да ми тече леко мисълта. Бях си написала това, дето ви го казах на едно листо. Не на листо. На 3 страници на Word. Ама поне много ми бегат мислите. Много напред ми бегат ли мислите. И затова правих тук там грешки. И така. Моля за извинение. Кой разбрал. Кой приел. Всички претенции, които имате към мене, фанете, напишете ги на един лист, направете си едно самолетче, качете се на него и вървете на 5-та степен. Не на 5-та, на 4-та. На 5-та трудно ще го карате. На 4-та степен за далечност с български език. Благодаря за вниманието.